Хайде с мен за последен път на маникюр и педикюр в Англия. Останах си без кола, тъй като мъжа ми тръгна с нея за България и сега се придвижвам с автобуси. Ето го и салона в Кеймбридж. По принцип аз съм от хората, които много обичат декорации, камъчета, но напоследък си харесвам доста по-семпли маникюри. Може би просто остарявам, променям се, не знам, но не твърде семпли, разбира се, и не знам какъв е този мой късмет всеки път да попадам на мъж в този салон, а те са доста груби в работата си, но пък крайният резултат много ми харесва, въпреки че исках една идея по-къси ногти. Но мисля, че се получиха много нежни и сладурски. Направих се и педикюр, а стола, на който седях, имаше опция за масаж. Много добре ми дойде, супер релаксиращо. Ексфолираха ми кожата, намазаха ми я с някакви масла, направиха ми масаж, беше много готино и си направих розов френски на краката. И общо взето ми хареса крайния резултат. Много ти са хубави ногтите. Те са едни и същи. Харесват ли ви?